Искам да ви покажа тази зимна снимка от Пирин, с надеждата да придобиете някаква представа за белите власи на океан, защото в следващия момент ще си говорим за земите по върховете, които са били земи на боговете, и за тези, които са били местата за хората, т.е. повърхността на земята, и други, които са били вече Тартар или подземията, където са живеели вече мъртвите хора. Показвам ви това поле с слънчогледи, с облаците над него, за да ви покажа, че хората в древността са смятали, че на облаците са живеели боговете, т.е. на най-високите части на планината Пирин, разбира се, която е била оградена от някога от Мойсей с раздолето, за да покаже докъде могат да се изкачват хората и откъде започва върха Синай като място на боговете. Точно там, където те почти винаги са били обвити в мъгла, която хората отдолу са възприемали като облаци. Ще ви покажа и една пещера, която всъщност е съвсем друг образ и не бих искала да го възприемате като образ на Тартар, но такава е била представата в древните приказки. Ето това. Макар че не мога да го фокусирам добре, е пещера, през която се е отивало на долната земя. Това, разбира се, е само в митологията, но според древните предания и вълшебните приказки, както вече казах, е имало място, където са живеели може би племе, което зооморфно се е свързвало с овцете. И това племе, известно като златоруни овце, е имало овни, които са можели да слизат. Ако яхнеш черния овен, слизаш на долната земя. Ако яхнеш белия овен, можеш да се възкачиш на горната земя. Точно, може би, с някаква такава бездна те са разпределяли това царство на мъртвите, което са наричали Тартар, с царството на живите хора. Какво всъщност е представлявал Тартар? Тартар е част от Кресненския разлом, когато е станало изригването на Пирин, част от мрамори, които са се образували под дълбоко налягане от варовик в недрата на планината, са изригнали нагоре като мраморни върхове и съпътстващите ги топли реки са се оттекли през тези тунели, пещери, и сега в момента се намират завладяни от разни пещерни образования. Най-красивите, може би, пещери и може би най-голямата пещера на Балканския полуостров, която теоретично има галерии по-дълги от 206 метра, изпуснат е такъв лост при сондиране на планината. Също и повече от 1400 метра денивелация от местата, където планината започват тези тунели на Тартар, до мястото, където завършват долу на около 200-300 метра сегашно надморско равнище. За тези